за състезание и се движим с 190 мили в час надолу към първи завой. Забавяме до 80. Не се опитвайте да взимате завоя с прекалено висока скорост. Можете да загубите повече, отколкото печелите. Завой 2 е лесен. Излизате от него и леко прехвърляте колата към лявата страна на пътя. Но завой 3, пак 190 мили в час. Забавяне до 50. Опитайте се да се задържите вдясно, колкото можете за четвърти, който е веднага пред вас. 70 мили в час. Бордюрът отдясно помага да се плъзне. Пети завой е свипинг завой. Само леко отпускане на гаста. Контролът на сцеплението се включва. След това ляв завой в зона за спиране за 6 паунда. 70. Седми се отваря добре. Осмият е свипинг завой между двете стени до 175 мили в час за завой 9. Спирайте малко по-рано на неравностите. Докоснете бордюра отдясно. 10 е много лесен за човек с уменията на Михаел Шумахер. Игнорирайте тези твърди бели линии, докато ускорявате над 190 мили в час. Търсете малкия бордюр като точка за влизане в завой 11. Ето го, плавен завой през бордюра. Това е пъс.